Изберете позиция, в която искате да се настаните, за да се насладите на тази медитация. Дали сте седнали или легнали, намерете това, което е подходящо за вас днес. Плавно затворете очи. Насочете вниманието си към дишането. Установете този плавен ритъм, който ви е важен на вас за днес. Вдишане и издишане спокойно, без бързане. Следвайте гласът ми и музиката и ще се пренесем в едно поле със слънчогледи, в един топъл летен ден. Един ден, в който слънчогледите всичките са усмихнати, натежали, жълто красиви. Представяйки си тези слънчогледи, ще започнем една разходка между тях. Толкова са високи, че чак можем да се скрием, ходейки между тях. Или може би само главата ни ще се вижда отгоре. Като че играем на криеница със слънчогледите. Спираме се за момент и се заглеждаме в един определен слънчоглед, който точно пред нас, като че се усмихва. Колко е красива комбинацията между черните семки и жълтите листенца. Слънцето пече над нас, поканвайки слънчогледите да го следват. Лек ветрец ги поклаща, като в нежен танц. А ние лека по лека, стъпка по стъпка навлизаме в полето. И колкото по-навътре навлизаме, толкова по-спокойно ни става на сърцето. Сливаме се с природата, с слънчогледите, с усмивките, които те даряват. И без да знаеме как и ние се усмихваме вече. Дали на себе си, на слънцето или на слънчогледите. И така, както продължаваме да ходиме плавно, спокойно, спускайки се все по-надълбоко в усещането на спокойствие и отпускане, се замисляме, че всъщност слънчогледите подкрепят себе си винаги, дори в дни, в които няма слънце. Обръщат усмихнатите си лица едно към друго. И в този момент се замисляме, кой или кои са хората в нашия живот, които ни дават усмивка и сила в по-мрачните дни в живота. Пращаме им мислено благодарност, любов, мислейки си за всички моменти, в които този или тези човеци са били силно опорно рамо до нас. Замисляме се колко пъти ние сме били това силно опорно рамо за някого. И някъде дълбоко в сърцето си знаем, че има благодарност към нас също, за това, че и ние в един не толкова слънчев ден сме дали усмивка, сме подали ръка. За един момент слагаме ръка на сърцето си. Едно сърце, което дава и получава любов. И в този момент благодариме на себе си, за това, че сме живи и че сме в състояние да бъдем рамо
и да се подпреме на нечия рамо. Каква сила имат тези слънчогледи? Ушким просто растение, а толкова мъдрост. Щастливи сме, че сме дошли да ги посетим, да се разходим между тях, да си припомним за силата на любовта, за подкрепата. Отново протягаме ръка и погалваме слънчогледа до нас. Силата на природата, красотата и любовта. Те са навсякъде. Тук и завинаги. В нас и около нас. И някак си окрилени, заредени, започваме да си проправяме път обратно, да излезем от полето със слънчогледите. И когато сме на края на полето с тези невероятно красиви жълти цветя, разтваряме ръцете си като голяма прегръдка. Поемаме въздух, благодарим им и в същото време благодарим на себе си, че сме отворили сърцето си, че сме дали и получили любов и подкрепа в живота си. Ние сме някой, който е обичан и някой, който обича. Когато сме готови и заредени с тази красива енергия, можем лека по лека да се върнем в пространство, в което сме. Да насочим вниманието си към температурата около нас, към звуците, които чуваме. Ще се протегнем както ни пасва и така да се разместим леко по лека. Плавно ще отворим очи с усмивка. Готови да продължим с каквото сме си наумили за деня.